Днес реших да експериментирам как маслините ще повлияят на кръвната ми захар. За целта ще изям 100 грама маслини каламата. Сега ще се измеря 100 грама. Така. Грама май ще са доста маслини. Ще изям 85 грама маслини, защото то ще ми дойдат много. Така, сега ще хапна маслините, да видим как се отразят на кръвната ми захар. Всеки ден си хапвам маслини, много ги обичам. Почти не сядам без маслини на масата. Така, сега да видим как кръвната ми захар ще реагира на маслините. Довършвам си маслините и по-късно ще се върна да ви покажа резултатите. Така, да видим какво се случи с кръвната ми захар, след като хапнах 85 грама маслини. Това е глюкомера, с който си замервам кръвната захар денонощно. Не съм диабетик, просто ми е интересно как храните и напитките влияят на кръвната ми захар. Правя го с превантивна цел. Сега да погледнем какво се случи. Тук можем да видим, че след като изядох 85 грама маслини, кръвната ми захар не е мръднала, няма никакви пикове на кръвната захар, така че за мен маслините са много добра храна, ако искам да поддържам стабилни нива на кръвната захар. Освен това са много полезни, така че спокойно мога да си хапвам маслини. Това е.